Искаш домът ти да блести от чистота, но вече ти е писнало от неудобни парцали и тежки кофи с мръсна вода? Представяме ти новия Rovos Multi-Cleaner. Сега на повече от достъпна цена с 50% отстъпка. Rovos Multi-Cleaner не е обикновен моп, а уред 4 в 1. Получаваш мултифункционална система за почистване на целия дом с 4 приставки. Първо, двойно въртяща се глава с микрофибърна подложка за подови повърхности. Второ, приставка за прозорци и стъкла. Трето, практична метла. И четвърто, удобна лопата. С Rovos Multi-Cleaner чистенето у дома вече не е досадно задължение, а истинско забавление. Просто налей вода или любимия си препарат в пълнителя, напръскай повърхността и готово! Завърти основата и вече имаш подложка за почистване на прах. И това не е всичко. Само с един клик вече имаш перфектен уред за миене на прозорци. Благодарение на леката и удобна дръжка, без усилие достигаш и до най-високите стъкла. Rovos Multi-Cleaner се е погрижил винаги да имаш удобна метла и лопата под ръка. И за да ти е още по-удобно, лопатата се закачва за основното тяло. Гръбни Rovos Multi-Cleaner още сега с 50% отстъпка. Само за 49,90. Не се бави! Офертата е само до 2 април! Rovos Multi-Cleaner е уред 4 в 1. Получаваш основно тяло с ергономична дръжка, с спрей бутон и пълнител за вода или препарат. Двустранна микрофибърна подложка за почистване на всякакви твърди подови настилки. Приставка за миене на прозорци и стъклени повърхности. И още практична метла и удобна лопата. Rovos Multi-Cleaner е лек, маневрен и компактен. Обади се и поръчай Rovos Multi-Cleaner още сега с 50% отстъпка. Само за 49,90. Потърси Rovos на сайта ни и в магазини Topshop. А сега и още по-близо до теб във всеки Kaufland. Поръчай лесно на 02 80 843 55. Rovos прави живота лесен.